ме разбрахте, скъпи ученици, с приближаването на края на учебната година искам да ви поздравя с невероятния напредък в изучаването на италиански език. Аз съм изключително горда с вашите постижения. Всеки от вас е направил голяма крачка напред и това е резултат на вашето желание за учене. Сега, когато лятната ваканция е на прага, ви пожелавам да се забавлявате, да играете, но също така и да не забравяте да упражнявате италиански език чрез музика, чрез книги, филми или разговори с приятели. Всяка малка стъпка е важна. С нетърпение очаквам да се видим отново след ваканцията, пораснали и готови за нови предизвикателства и успехи. Пожелавам ви незабравима ваканция, изпълнена с радост и приключения. С най-добри пожелания, вашата учителка по италиански език.